Телевизия Европа, Свободна зона. Продължаваме разговора с Рия Найденова. До сега представяхме наистина много ценната илюстрована история на Втората световна война. Струва си, защо ли пък да не я покажа още веднъж, за да се затвърди впечатлението и наистина да си я закупите, защото това е невероятно пособие и е нещо, което може и на вас, а и най-вече на вашите деца и въобще по-млади поколения, свързани с вас, да бъде много полезно като обогатяване на историческата, а и гражданска демократична култура. Освен, разбира се, тази илюстрована история, има и друга продукция, за която сега може би да поговорим. Ето това, което виждате. Кен Моги, малка книга за икигай. Какво е това? Това е една книга, която предстои да излезе, все още не е по книжарниците. Всъщност трябва утре вече да бъде налична. Това е много, много интересен поглед към една философия, много разпространена в Япония. При наблюдение на National Geographic на средната възраст на различни места по света, средната продължителност на живота, възниква концепцията за така наречените сини зони, които са места, където които са по-обособени в географско, в културно отношение, в исторически план, където средната продължителност на живота е рекордно висока. И това са 4 места в света. Не е случайно, че 3 от тях са или острови, или островни вериги. И едно от тях е в Япония. И когато учени отиват там, за да, това е островната верига, нали, съответно, когато отиват там, за да разберат какво е, какви са причините, какъв е начина на живот, който помага за това дълголетие, и разговарят с хората, всъщност много често в разговорите им се среща една дума – икигай. Което е, то се използва много разпространено. Не е характерно само за този район, всъщност в цяла Япония хората знаят какво означава. И се използва както за дребни всекидневни неща, така и за много големи постижения и успехи, но е винаги свързано с концепцията за по-спокоен и по-продължителен живот. И това е въпрос, на който всички запитани дават различен отговор. Какво е тяхното, какво води до тяхното усещане за икигай. И чрез тази книга японският изследовател Кен Моги всъщност разкрива повече за концепцията, която стои зад икигай, и ни води през различните стълбове на тази философия, през различните културни течения, които са свързани с нея, и всъщност показва и как човек може да достигне до това схващане, да открие какво е това нещо лично за него. И е много впечатляваща, философия, която наистина е много, много достъпна, много демократична по някакъв начин. Надхвърля периметъра на Япония, на Азия. Да. И е много... Стреми се да включва. Не е ексклузивно. По никакъв начин. Интересна философия. Здравко Петров, исторически маршрут и София. Това е всъщност една разходка по историческите стойности на столицата. Не само. Това е разходка не само в географски план и София, и през, всъщност през пластовете на историята, които малко по малко Здравко Петров, автор на книгата, който всъщност от списва блог, който се казва исторически маршрути, и също така и води туристически обиколки по историческите маршрути. И той разкрива не само кои са точките
града, които са интересни, но също така разказва и, и историята, пластовете, които стоят зад тях. София е една изключителна плетеница от събития, от културни наслагвания, от архитектурни слоеве и това, което всъщност исторически маршрути на София обединява в себе си, е като пътуване през всички тези пластове. Защото в рамките на една улица можем да имаме, по която се разходим в София, можем да имаме няколко различни исторически периода, няколко неща, които са допринесли за да изглежда по този начин. И ние сме свикнали да го приемаме като нещо съществуващо. Нали? То е част от градския пейзаж. Изобщо не се замисляме всъщност, като се разхождаме какво е това, как се различава от сградата до него, какво стои зад историята му. Това по какво е? Софийски магиосник. Това също е една предстояща книга. Това е трета част от книгата на Мартин Колев «Софийски магиосници», също на софийска тематика, да. Като си говорим. Това е трета част от поредицата. Вещиците на Витоша. И е една от всъщност най-търсените ни поредици, софийски магиосници. Започна преди 2 години и сега това е трета част. Това са митове, легенди, какво е? Не, това е роман. Това е роман? Това е роман, който стъпва върху местни митове и легенди, да. За да разкаже своята история. И тъй като книгата има много, много фенове, няма да разкривам кой знае колко много от сюжета, за да не го проваля за някого. Да се купат. Въпросът е да разберат от кога ще бъде на пазара. От следващата седмица. Да, и ще бъде всъщност представена и на Комикон. Голямото събитие, да. Което предстои в края на следващата седмица. Но да, софийски магиосници, не знам лично на вас дали ви го препоръчвам, тъй като не знам дали този фентази елемент би ви допаднал, но може би ще ви пратя... Щом става дума за вещици... Може би ще ви пратя първата книга. Би трябвало да ми е интересно, да. Първата книга, за да видим как ще потръгне поредицата. Да. А това какво е? Също роман? Това е, не е роман, това е комикс, който се състои от 7 различни самостоятелни истории. Това е предстоящата книга на Благо Иванов. Той е идвал всъщност тук в студиото, е гостувал. Да. Се казва 7 градски гряха, като всяка история е посветена на един от смъртните грехове. И смъртният грях по някакъв начин е вплетен в сюжета на историята. И това е комикс за, не за деца, комикс за възрастни, mm-hmm. черно-бял, художник на илюстрациите е Петър Станимиров. И тази книга също ще бъде налична вече от следващата седмица. Но сме свикнали да мислим за комиксите. Това е много интересно, да. Сме свикнали да мислим за комиксите по принцип като нещо, което е по-специфично за деца, но това е книга, която излиза от този стереотип и всъщност показва едни изключително мрачни истории, които биха могли да се случат само в града, но пък за сметка на това в всеки град. Това са истории за дълбоко човешки истории в своята същност, които се... Това, което аз мога да допълня, тъй като бяха обект на така много задълбочени интереси и проучване, двата тома на Беяза Такман, аз съм му почитател, много пъти съм говорил за него, Осман, първи том Любов, втори том Войната, също ваш продукт, изключително интересен. Книги, с които този известен съвременен турски писател някак си по доста категоричен начин ни връща към размишления за стойността и дори
въоръжеността като политическо оръжие на историческия роман, защото този тип исторически романи от гледна точка на съвременната турска цивилизационна конструкция или външна политика, това, което многократно по други поводи е говорено като опит на съвременна Турция при управлението на Ердоган да се завърне и да насочи поглед за позитивни търсения към османския период, това се случва с такива книги. Осман, това е основателя на империята и тя затова носи неговото име Османска империя. Преди години вашето издателство даде възможност да бъдат четени други две книги, които бяха обединени в тематична група. Първия ден на света, става дума за превземането на Константинопол и за Мехмед II завоевател, също от Беязът Акман, и последния Сефарат се казваше. Да. Една също много любопитна като сюжет книга за това как по време на Беязит II, това е един от емблематичните султани по време на Османската империя, някъде 1500-та година се случва това, Османската империя отваря врати, за да приеме прогонваните от Испания евреи. Изключително интересен автор, също си струва да бъдат така четени, от тези, които неутрално и с дълбочина биха се запознали не само с турска гледна точка към тяхната история, но и наистина да видите огромната стойност на талантливо написан исторически роман. Какво друго има при вас? Тъй като останалите септември по принцип за нас маркира началото на един много наситен период. През следващите месеци излизат изключително много книги в подготовка за Коледа. Да. Тъй като по някакъв начин през студените месеци хората някакси естествено посягат към книгите, като начин да си прекарат време в къщи на уютно през големите студове. И предстои много наситен период с изключително много събития. Предстоящи събития са историческите маршрути на София. Ще има премиера в края на този месец. Последния роман на Теодора Димова, Поразените, който е на изключително интересна тематика, между другото. Става дума за един от най-страшните периоди в българската история, за 9 септемврийския преврат. Това кога ще излезе? Книгата вече е излязла. Така че нали, това е нещо друго, на което според мен задължително трябва да се обърне внимание, особено с предстоящата дата, нали, 9 септември. И тя също ще има представяне в София на 18 септември. Ще бъде в галерията на Националната художествена академия. Да, вече може да бъде намерена по книжарниците. Да, много, много наситена програма ни очаква. Една друга книга, която предстои да излезе до края на месеца, която на мен лично ми е беше една от най-интересните, които съм чела този месец, Как умират демокрациите. Това е на двама американски учени, които говорят за най-вече през погледа на притесненията, които цял свят има в момента за случващото се в Съединените щати. И за неуважението към демократичните норми, което Тръмп показва. Това е една книга, която взима примери от различни държави в историята, където демократичната система на управление е заместена от тираничен режим. И понякога това става чрез военен преврат, но понякога се случва и чрез избори. Демократично избран лидер, всъщност, както си говорихме за Втората световна война, Хитлер е демократично избран
лидер, който всъщност пътя му към властта е постлан от тогавашните управляващи партии, които го назначават за канцлер на Германия, без да виждат опасността, която той представлява. И той постепенно всъщност загърбва демокрацията и всякакви демократични принципи и го превръща в режим. Същото се случва и с Мусолини в Италия и с Чавес. И това са много примери исторически, които се обсъждат в книгата, за да се разгледа и не само американската демокрация в момента и притесненията, които хората имат към случващото се, но и към всъщност принципите на демокрацията в световен план. Какво е застрашаващо за една демокрация, как можем да разпознаем някой бъдещ автократ, как можем да предпазим демокрацията съответно. Много ми е интересно тази книга, как умират демокрациите, може ли да бъде разглеждана и като, защото казахте, как да предпазим. Как всъщност се пази една демокрация? Това, което авторите на книгата дават като... Не бих казала точно решение, защото разбира се отговорът е комплексен. Те са множествено фактори, множество фактори. Но това, което те дават като много основна точка е, че управляващи традиционните партии всъщност имат тази отговорност да не се поддават на изкушението да продегнат ръка към някой популист, за да увеличат собствената си популярност. Когато една партия се вижда в опасност, тъй като популярността й намалява, губи избори и се приема за политическа реликва в своето желание да се изправи срещу опонентите си и да насъбере популярност, за да се върне отново на власт, прави егоистичното решение да постави интересите на партията над тези на държавата. И авторите на книгата виждат това като много, много важна отговорност, която стои пред традиционните партии и дават примери в света, където партии от различни страни на политическия спектър, осъзнавайки опасността, която някой представлява, някой популист представлява, са се обединявали, за да могат да надвият тази опасност, поставяйки демокрацията над партийния интерес. Това стана на едни президентски избори във Франция. Френските социалисти подкрепиха политически омразния за тях Жак Ширак срещу Люпен. Да. Имало е, може би, и други такива случаи. Този пример е обсъждан в книгата. Това със сигурност, да. Няма как да не бъде обсъждано. Въпросът е да има онази степен на дълбочина и разпознаваемост на рисковете, така че да можеш да си мотивираш поведението. А това е възможно в общества и лидерства с много, много, много в пъти по-висока култура, отколкото, да речем, сега в контекста на тези избори, които предстоят се очертава. Ето сега, например, кандидатката Майя Манолова, която в едно интервю, правено от мен 2005-2006 година, убедително представяше една пиеса на Южен ЮНЕСКО за пиеса на Бекет. Ама просто тотална подмяна. И накрая, когато я убедих по пътя на така, защото аз малко садистично подхождам, и я отведох към истината и проглеждането и стана много смешно интервю. Обаче хората си я харесват, защото за българина няма никакво значение дали е Бекет, ЮНЕСКО и който иде изобщо. Въпросът е да има шепичката да е пълна. Като се пореде шепата за това някой да я води напред към светло бъдеще, да има кой да го води. Така че много ценни книги. Много благодаря за участието. Рия Найденова, да ви кажа, трети ден откакто съм на работа и съм вече толкова уморен,
така съм се размечтал за морето, че ако имаше каквато и да е възможност, моментално бих тръгнал. Ако ще да е към Флорида, ако ще да има урагани, но някъде където има вода. С това се разделяме, ще се видим и чуем отново утре.